Знаеш, че на Аз съм 4 скайшата, с мен е The Furious, кажи нещо. хора. И днеска играем с... Не, днеска не, че играем с Еми, днеска играем на FSM Stranded и аз не снимах тип как отключвам колите, те са отключени. 2012. Да, 2012 ти забеляза, а? И сега днеска съм в Воланче и пък и много отключени коли. Чай да ви покажа. Които намерихме крака, как да си ги отворим, платените, защото ние не сме много... Ало. Чакай. Слагам се в момента нещата. Нали Махам снимаш? ми влана, човек, бях ти гадното. Нали снимаш, а? Аз снимам. И на тази игра... 17 FPS и не ми бъгва. А? Иначе в началото, като... Ей, полицай. Иначе в началото, като играя... Както виждате, това е дължа на Вин Дизел. И аз съм бил. И какъв дръжт направи. Че ти играеш, Аз подминам тията. Аз подминам тията, и вари аз като някакъв. че да ти играеш. Ето го, аз съм Мартина. Аз ще играя дръжт, да. Чува. И го Астон Мартина, аз го взех тоя Астон Мартина. И че ми е на хард. Шит, на хард ми е. На харта ми, какво трябва да се правим? Ще дрифтя. Майлстоун с 500. Както знаете, аз имам 700 и няколко. На четвърта позиция съм още малко до първа. Аз И имам вечерта 700 ще и карам. няколко. Да Furious има 600 и нещо. Близо до твоите и дрифта е мега як вечерта да караш дрифт. Да, брат, това е вечер. Дрифта хора, да знаете, на тази игра е било много як, аз не съм го играл. Честно ви казвам, чайте, че като се пробира като някакъв луд. На тази игра дрифта е мега як. И то в планината. То скрипче, където ви покавам колите, които съм отключил. Така. Следващата е... това е моя додж, бе! Следващата е моя додж, това е моя додж. Те, че ви вече го видяхте, няма нужда да го покавам. Ама че съм зле, брат. Това е дрифтене. Не! Така, добре. Ей сега. Ща да се лютна. Чай да влезна тук. Хора, съжалявам, че много се лъскам на тут на волан. Отивам до магазина, чули, сега се връщам. Хора, кажете, да си дълча от магазина. Сега Нидите им казва, че е над нас. Или под нас. И как се кача горе? Чакай да дойдете до имане. Ой, не, то цвет не мъки. Ужас! Като канибалско. Само грозно зеленото. Ай, това добия оранжевото. Но аз искам по-дълчко. Ай, червено, давайте, да не се бавим. Ще нали покавам колите. Другата, аз не успях, тъй че ние ще избягаме сега, защото не успях да я покажа. А тук е едно ламбо, което задължително трябва да го покажа. Както виждате, гаси якото е. Чакайте да се направя апдейт. Ако нямам отключено. Отключено, извинявам се, че казах отключено. Така. Ето го, чакай да дам назад. Го ламбото. Това песталято, аз не съм включил звука, защото не ми трябва. Така. Пак да се вземем доджа. И това е тази кола. Сега ще ви покажа другата. Тези коли като ги вземам... Чай бе, аз мога от тук да ви ги покажам.
Астон Мартинчето е ето това. Стига върваме, Бланче. Така. Играта в момента върна на 60 FPS, че никак не е малко. И това е едното. А пък другото... Ето този. Дано да ви хареса този клип, защото никой клип не сте ми гледали, никой не ми е писал нищо. Само абониран имам. И си ги гледам сам. И това държах да видите. Чакай за колко в това. И това е адски готин Астон Мартин. Има и едно BMW. Сега ще ви го покажа. Ма това е от неотключеното. Да сметнете, че е онова обикновеното. Сивото. Ето и различниците има. Добре, аз показвам колите. Сега показвам BMW-то, което от НФС карбон беше, а? Да, не бе от НФС само Атланти. Нали от карбон каза дед беше? Добре, това BMW, не знам кой има. Това е много яко BMW купе. Някакво. BMW GTR заводи, ако не знаеш. Така. Ето това Ауди ще ви покажа. Сега няма да разкаваш, като е много. Няма човека, аз ще показвам колите. Той ми на игра там върви с 60 FPS, тъй че няма проблем. Това пък е това Ауди, дето има кеф много, ама пак е хубаво за каране. Сега ще взема Пагани Зонда Ери. О, да, Пагани трябва да им покажа. И как да си, Макларена сега трябва да го покажа също. Макларен. Един Макларен. Тук е грамто 4, Макларен 5. Значи гледате за какво става на въпрос. Легаси Макларена. Легаси чудо. Опа. Прасна се челно в една ограда, брат. Тя ми напалим, брат. Иба. И виждате какво става за въпрос? Да, това е. Най-якото Пагани от всички. Сега да ви покажа One. Тази One сега. Nissan Skyline GTR, бе. Давай, ти видя ли Skyline, бе? Да, Skyline. Той има няколко, той Skyline има няколко шара. Не бе, не е отключения. Отключения. Що е Той че няма Skyline. Чай да му видя ми цветите. Ченчка. Аз ще взема също един Nissan, брат. Две петита за лошите момчета. Той е един и същи цветове има. Чакай, каква е тази котка? О, тук е Мерцедеса, който не е... А ти нали знаеш, брат, нали знаеш как ти почва таковата underground, дето с един зелен такова Nissan 350Z. И? Дето с една картина на октопод. И какво? И тук има тази шарка на този Nissan. Хубаво. Вой за какво така волана, бе? Чакайте малко да отида на слънце. What the fuck? Това е Поршето, не е много готино, той се е като това. Аз сам че с други цветове, сега да ви покажа и богатито. Чиничка.
Ма той е само неон, той е само цветовете от отключено. Само цвета от отключено неон. Какъв неон бе? А къде го тако? Ами богатото бе, нали има едно такова, дето е синьо. И аз мъркам неон. И ей това е, той нищо няма как го удрите бе. Даже е кабрио. Да, наистина е кабрио. Така. Трябва да се взимам. Да, и алфата ви показвам и да приключвам. Има една Ford Fiesta. Има една много яка алфа, сега го показвам нея. Всъщност не е много яка, но пак е готина. Аре, това е. Та хора, това ще бъде всичко за този клип и дано ви хареса всичко от мен и да фуриш